Добро утро или добър ден, работната събота, уважаеми зрители. Много се радвам, че сме отново заедно. Днес вече, както обещах в първото ни предаване, ще бъдем в формата, в който това предаване беше замислено. Ще имаме гости и то не какви да е. Аз смятам, че е напълно нормално първият ни гост, на най-новото предаване в Старозагорски ефир, което има поставени много високи цели, да промени отношения, да променя визия за определени хора, да изпълнява, отчетност да дава. И първият ни гост и ни днес да е човека, който аз свързвам с думата промяна в политиката. Знам, че звучи като клише, знам, че веднага хората настръхват, като чуят такива клишета. А аз съм обещал, че такова няма да има в нашето предаване. Изобщо клиширането и позоваването на стари визии няма да се случва. Но този човек, аз наистина свързан с промяната. И защо? Защото смея да твърдя, имам мисля, че това право на такава визия, че той променя всичко, до което се докосне. Първото нещо, което той промени, беше партия ГЕРБ Стара Загора. Промени я в изключително положителен план. Промени визията на хората за младостта в политиката, за младите политици. И промени най-накрая промени цял един град, промени нашия град и смея да твърдя, че няма човек, който да не е съгласен с това. Позволете ми да ви представя кмета на град Стара Загора, господин Живко Тодоров. Здравейте. На теб всъщност и на зрителите, които гледат предаването. Искам да пожелая успех, тъй като знам, че е трудно да се направи предаване и особено трудно е да се задържи така интереса на аудиторията. Аз знам, че ти си изключително обективен в всичко, което казваш и правиш и никога няма да допуснеш в предаването да има захаросани неща и ще се гледат наистина злободневните въпроси на деня, които предизвикват интереса на хората. И говоря на ти, защото се познаваме достатъчно добре и мисля, че така ще бъде по-добър непосредствен контакт и за зрителите. Аз ти благодаря, казвам ти здравей, да говоря на ти, защото имам честа да сме приятели от много време и в този тон няма да ти спестя нищо в нашето предаване. Ти го знаеш много добре, знаят го и продуцентите, надявам се да го разберат и зрителите. Но първото нещо, с което искам да започнем нашия... Всъщност заповядай кафето, нали? Ние сме на кафе с депутата днес. В събота. Не е турско кафето. Не е турско кафето, не. Първото нещо, с което искам да започна, то е от миналата седмица, обаче аз смятам, че то ще продължава да стои години наред това. В твоето обращение към старозагорци на паметника по случай 3 март, ти каза нещо много интересно, много трогващо. Гордея се с старозагорци. Смяташ ли, че всичките тези години, които изкара в битки, в труд, защото знаеме какъв е труда, който положи, всичко това се заслужаваше с това изречение, изказа това, че се заслужаваше труда? Разбира се, аз съм откровен с това, се гордеят с нашите съграждани, с старозагорци, защото трябва да ви кажа, че старозагорци са изключително горди хора и са големи патриоти, което в днешно време е много трудно. Защото виждаме всякакви външни влияния и всякакви опити да се разделя обществото. Това, което на мен ми харесва е, че старозагорци не позволяват подобно нещо, да се разделят изкуствено по определен признак и те си вървят по съответния патриотичен дух, независимо какво се случва в държавата или в света. Ще ви дам пример. Ние имаме един отбор, който вдига публиката и който кара наистина хората да се чувстват горди с него. И това е Берой. Когато хората отидат на стадиона, те забравят всичко друго. Забравят проблемите си, забравят ежедневието. И там има значение единствено нашия отбор, патриотичния дух и това, което ние ще направим и ще покажем, че сме по-силни. Видяхте за мачовете за купата, когато играхме баскетболния отбор на Берое, каква атмосфера имаше
И въпреки това, че губихме в резултата дори накрая с 20 точки, публиката не спря да скандира името на отбора си и не напусна залата, което е достатъчно показателно. И аз съм горд с именно този старозагорски дух, с тези млади хора, които в момента се изграждат и които организираха и факелното шествие, които са винаги там, за да покажат, че техният дух се е запазил и го има. Ето с този старозагорски дух аз винаги съм бил горд и уважавам страшно много съгражданите си именно за това. Не го казвам клиширано, но за мен е възхищение хиляди хора да се качат на паметника и да дадат чест в тези времена, в момента, в които живеем. Защото времената са много трудни не толкова от материална гледна точка, колкото от празнотата в духовната сфера, която цари навсякъде. И това, че старозагорци показват силен дух, така моралните качества, които трябва да притежава един човек, ние трябва да се гордеем с това и да толерираме всичко това, което се прави в положителна посока. Мога ли само да те леко перифразирам, т.е. да те попитам, смяташ ли, че тази гордост на един човек, който се занимава с града си, с политика, с правенето на нещо за хората, тази гордост е онова нещо, което си струва, за точно което така работиш? Това се заслужава най-много и това съм го изпитал лично, когато е трябвало да, например, личните успехи, това да спечелиш изборите с 80% или пък да постигнеш нещо в политиката като пост, не са толкова важни, колкото когато виждаш, че цялото общество като цяло върви напред и се случват хубави неща. Няма никаква по-голяма радост от това и когато виждам хората да са ентусиазирани и усмивките на лицата им. Защото в днешно време трябва да ви кажа, че ние сме се отдалечили много от някои чисто така морални и нравствени ценности, които хората до 89-та година поне бяха заложени в техните представи. И сега ние казахме, ама това е в старите времена, това е комунизма, няма нищо подобно. Има неща като общност, като общество, които ние трябва да ценим. Вярно, че индивидуалният човек е най-важен според съвременната представа за света. Но ако ние като цяло, като общност не сме добре, тогава какво е индивидуалността, ако няма общност съответно? Така че ние трябва да гледаме хем да си развиваме самите себе си, хем пък и да допренасяме за обществото, защото без това няма да се получи нищо. И то се вижда, че 25-6 години тъпчем на едно място именно заради това, защото не даваме толкова от себе си, за да може всички да сме добре. В тая връзка, общността, взаимоотношенията в общността, винаги съм се изкушавал да попитам и аз като ходя по предавания и като говорим и на партийни и политически форуми, винаги ми е било на устата да попитам и сега ще се възползвам от това. Абе, има настроение в обществото да изключим народните представители, депутатите, нали, да ги изключим от общността. Те са някакви там, някакви други. Искам да те попитам друго. Смяташ ли, че най-накрая ние трябва всички да започнем да работим заедно? Тоест, ти като кмет на града, като представител на общността, лично избран, ясен, че общността те е разпознала като свой кмет и представител. Народните представители, без значение от коя партия са, народните представители от този град, от този регион, представляващи този регион, областния управител, заместник областните управители, защото всички уния елементи на държавата трябва да са в помощ на тебе, на местния, на общността, на човека, който се бори с ежедневните проблеми, с дупката на пътя, с увяхналото цвете, с несъбрания буклук, примерно, или събрания. Трябва ли да има механизъм, по който да... Определено работи? Смятам, че трябва да бъде така. Трябва депутати, кметове, областен управител, правителство да работят в синхрон, ако искаме да постигаме добри неща. И се вижда, че това се случва, когато сега, например, новия парк Продължението, когато трябваше да бъдат прехвърлени терените, виждаш как, когато депутати, кмет, областен управител и правителство са в една посока,
как нещата се случват и се правят хубави неща за града. Затова аз никога не съм разделял нещата на партии и проблемите на партийни, защото проблемите са на цялото общество. И е важно в парламента да се говорят включително и отделните партии помежду си, както предполагам, че ти пиеш кафе с различни депутати, не само с тези от ГЕРБ, защото изкуствено се раздели много обществото през последните 25-6 години. Стана така, че не е нормално да седнеш с колегата си, да се видиш, да обсъдите някои партийни въпроси. Веднага журналистите търсят защо сте се събрали, прави се нещо тайно, задкулисно. Във всичко това, което се случва в политиката, трябва да има повече прозрачност и трябва да се ясно постави нещата на масата. Тоест, всички партии трябва с така открити карти да играят и да залагат правилата на това, което се случва. Защото не може по тайните ягли да се правят договорки и в последствие всички останали да остават само с впечатлението, че се прави нещо тайно зад гърба на хората. А всичко трябва да се случва отпред, защото не трябва да има скрити неща и договорки. Затова смятам, че основната наша задача е да работим открито пред обществото, както аз винаги съм се старал да го правя и с БСП, и с ДПС, и с реформаторите, и с патриотите, с Атака, с независимо който и лидер да е дошъл в Стара Загора, винаги съм го приемал и съм търсил вариант ние да постигнем нещо повече за града. По същия начин смятам, че трябва да бъдем и по вертикалата. И аз страшно много уважавам усилията, които правите всички депутати за това да върви града напред. Макар и това да знам, че не се забелязва от много хора. Защото парламента като цяло е символ на обикновено зад кулисието на нещо негативно. Дали ще бъде с автомобилите на депутатите, дали ще бъде с паркинга, дали ще бъде с депутатските кюфтета, ако щете. Той парламента като институция е оброган от самото начало. Той тръгва с винаги нисък рейтинг и приключва с отрицателен, защото хората изливат гнева си винаги върху депутатите. А реално, ако вкараме, например, сега хванем 240 гражданина и ги всложим в парламента, те сами ще видят, че при начина по който в момента е организирана системата, те няма да имат възможност да направят това, което искат. Защото парламентът е един колективен орган, който не дава възможност на индивидуалността в България да се изявява и да покаже онова, което той иска като чисто мажоритарен фактор да постигне за обществото. Затова, може би, в бъдеще трябва да се търсят наистина различни варианти за депутатските избори, за това как да се натовари с повече легитимност институцията парламент. И наистина гласа на отделния депутат да има това голямо значение, което хората очакват от него. Защото сега в приемните дни те ви заливат с различни неща. С пенсии, с законодателни промени, с всичко това, което трябва да се случи в държавата. Но реално един депутат сам по себе си не може да реши нищо. Защото и да има доброто желание, ако всички останали не го искат, неговия глас е обречен. И освен това, той в рамките на собствената си група няма право на толкова голяма инициатива. Трябва винаги да е съгласувана с съответната група. Докато в една по-мажоритарна система, всеки депутат ще трябва да се доказва пред избирателите си и всеки с гласа си утре ще му се търси сметка, защо е постъпил по съответния начин. Докато в момента тази отговорност се размива. Знаеш, аз още в предизборната кампания, когато беше за парламентарните избори, имах възможността да кажа какво мисля и тогава се появи, тогава се роди всъщност една идея, лозунг такъв един истински, че депутатите трябва да бъдат и Народното събрание, и народните представители трябва да бъдат в помощ на силните кметове, на силните местни власти, да им помагат, за да могат да се развиват. Защото ако имаме силни региони, така смятам аз, ако имаме силен град Стара Загора, хората живеят добре в този град, имат добри икономически показатели, добра жизнена среда. Това означава, че като съберем такива развити региони, това развива държавата ни. Това я прави силна и добра за живеене. И в тая връзка
Ще си позволя да издам, че аз знам, защото и то беше обърнато и към мен, това, което смяташ да правиш. Няма ли да най-накрая да почнем регулярно да се събираме при кмета? Депутатите, областни, заместник областни, да се събираме при кмета регулярно. Знам, че е твоя идеята, знам, че сега оповестявам аз, нали, ама да го направим, да го обявиме на хората, че всъщност ние там да сядаме и да ги коментираме нещата. Разбира се, това, което ти каза, е много важно. Защото само в диалога може да се роди истината и там може да се вземе отношение по съответните проблеми. И само ще дам един пример за зрителите, за да се направят сметка какво се случва в момента и как няма координация в онова, което се прави, и действително там е най-големият проблем. Защото ние с старозагорските депутати още преди 2 години поставихме един жизненно важен въпрос. Кметовете да имат право да поставят камери, с които да глобяват и приходите да влизат в общината. Като по този начин ние щяхме да предотвратим много пътно-транспортни произшествия, които в момента се случват. И вчера чета, че кмета на Банско в момента предлага това, като ние сме го внесли преди 2 години в Сдружението на общините, в парламента е входирано това предложение и в момента отлежава. А за тези 2 години загинаха стотици хора. И то в рамките на градовете, защото в момента МВР на практика контролира всичко това. Но всъщност не на практика, а на книга. На книга, да. Контролира целият този процес. Но на практика виждате, че по кръстовищата, по големите булеварди няма никакъв контрол. И вместо да поставяме гърбица след гърбица в Стара Загора, можеше да се приеме този закон и ние да започнем да поставяме камери. И в момента в Бургас виждам, че също започват да говорят за това. Само че когато ние го предлагахме Сдружението на общините, същите тези хора мълчаха и не взеха никакво отношение. Защото когато дойде нещо на главата им, чак тогава се сеща, че нещо е правилно и трябва да се случи. Затова аз знам, че нашата координация ще бъде много по-силна в Стара Загора, защото винаги сме показвали, че ние сме много по-единни, включително с другите партии, по отношение на нашия регион и сме заставали винаги в единна позиция. Но е важно да успеем да убедим и останалите. Защото в много случаи, заети в техните си приоритети в момента, те не виждат голямата картина. А това е, че в момента хиляди хора загиват наистина от пътно-транспортни произшествия. И то най-вече млади хора, които са реално бъдещето на тази държава. Знам за това проблем. Тоест, говорили сме го и друг път, движиме го с колегите и с Пламен Йорданов, много пъти го коментираме как да направим така, че да излезе от отлежаване това. Но има и още нещо, което искам да си кажем. Че всъщност има тук едно место, което може би поради наша грешка, не толкова. Общинския съвет на Стара Загора, на Казанлък, нали, общинските съвети, според мен, също трябва да бъдат активни в поставянето на задачи. Така, кмета знае проблемите, вижда ги, но общинския съвет е оная местна група от представители на обществото, на политическите сили и партии, които също трябва да се обединят около важните проблеми. Ти как работиш с общинския съвет, Стара Загора? Основия общински съвет. Нямам наистина представа, защото се откъснах. Нормално работим. Много е важно официалните институции, ти си абсолютно прав, да работят добре заедно. Защото по този начин се решават реалните проблеми. Ще ви дам един друг пример. Винаги съм се старал да поддържам диалог с Facebook групите, да следя всичко това, което се пише. Но дам един пример. Снощи на статията за Бедечка, в която казвам, че съм готов да изслушам всяко разумно предложение, чета коментари отдолу, ами да запазим парка не е ли разумно предложение? Добре, но нека всеки да помисли преди да напише нещо. Защото аз съм написал как предлагате да запазим парка, а не да го запазим. И аз искам да го запазя. Това е факт. Но предложете как да го направим.
По какъв начин? В момента закона дава само един единствен вариант за кмета да запази една територия. Всъщност не да я запази, а да я превърне в паркова, защото тя е извадена от парка още преди 10 години. И това е до 2 години да се отчужди тази територия. Но, въпреки това, никой не е прочел това, което е написано в статията. Което означава, че някакси този диалог е все още твърде хаотичен. И за това трябва да има легитимни представители, общински съветници, кметове, народни представители, които да дебатират всички тези проблеми и да ги решат, защото хората са ги избрали те да се занимават с всички тези проблеми. И на следващата ни среща ние трябва да обсъдим всички злободневни въпроси. Бедечка, защо се получава така? Къде са законодателните празнини? Извинявай, че те прекъсвам, обаче тъй като намираме се в моето предаване, т.е. предаването, което аз водя, и в това предаване прошка няма да има за никого и за нищо, включително и за мен, защото като се изправят тук, нали, ясно е, че съм се сложил на мушката. Дай да не спестяваме на хората, да им е ясно, че проблема бедечка е проблем, който е свършен преди 10 години. И е не затлачен само и унищожен. Не, нали? Само преди 10, мен не ме е срам да кажа, че проблема е приключен окончателно вече при кмета Танчев. И ако има някой, който е критикувал повече свой съмишленик от партията, защото професор Танчев беше член на ГЕРБ и беше кмет от ГЕРБ. Но аз не съм се срамувал и страхувал никога да посочвам грешките. Както не се страхувам да посоча грешките, които в момента се допускат и при управлението, в което аз съм начел. Защото виждате онзи ден, че започнахме една тема за паяците в Стара Загора. Да. Но аз имам своето обяснение, защо съм постъпил така в този момент. Защото преди година и половина общината нямаше пари в бюджета да купи нови паяци. В същото време аз като кмет имах желание да има контрол по улиците и да влизат приходи в общината. Това можеше да стане само като се предостави на външна услуга. И ние за година и половина не сме дали нито един лев от общината, аз сме спечелили реално от тази дейност. Ето това е било. Но сега, като се поставя от другата гледна точка, как изглежда за гражданите, например, това, или как изглежда за някой журналист, например, изглежда все едно, че ние сме предоставили една услуга по наказанията в общината на външна фирма да печели. Това е разсъждението на един човек, който не разсъждава по същия начин, както аз, защото аз в течение на работата съм искал да постигна по-добър ефект за общината. Но те смятат, че като граждани са ощетени. И може би са прави. И тук е моята грешка, че аз не съм отчел този факт в всичко това, което се прави. Затова в момента ще пристъпим към прекратяване и ще закупим собствени паяци, за да нямат хората такива притеснения, че някой се обогатява за тяхна сметка. Това, че парите ще влизат в общината и с тези пари ще може да се направи нещо по-хубаво за града. Така че аз отчитам своите грешки, когато не съм успял да видя всичко в дадена ситуация. Ето, това е един случай, в който от този ъгъл наистина не бях погледнал нещата. Сега правя едно лирично отклонение, драги зрители, обаче в началото, нали, си спомняте, че анонсирах, че тук е политика на промяната. Вярвайте ми, познавам доста политици, всеки ден срещаме. Да каже някой, аз отчитам грешките си, съобразя с това, че нещо, макар че каква грешка е било това, до момента е било точно така и трябвало да стане по този начин, но гражданите го искат, преосмислихме го, ще го променим и ще го решим. Това в политиката да, все по-рядко и много рядко съм го виждал. Това имах предвид, като казах отдеве, политика на промяната. Знаеш, по сценарий, който ми дадаха колегите тук да водя, трябваше накрая да ми поставиш задача. Само че аз задачата вече разбрах. И въпреки това, да не нарушавам формулата чак до там, на самото предаване, моля те, формулира една задача, първа, пряка, най-важна такава, за депутатите от Стара Загора. Според мен най-големият проблем в момента е войната по пътищата. Това е огромен проблем, който ще продължи да взима жертви. Вчера само
има над 10 тежки катастрофи в България. И причината за това е няколко члена в закона, които трябва да бъдат променени. Защото аз поемам ангажимент в момента, в който тази законодателна промяна се случи, общината да закупи камери на всички ключови точки, в които се случват най-много произшествия или имат предпоставка за такива. Да ограничим скоростта в тези точки до 30-40 км и да следим със съответните камери за това. Много лесно и много бързо ще вкараме в час и ред в онова, което правим. И няма да има хора, които да правят гонки, няма да има хора, които убиват други хора, защото просто са безразсъдни. И с това ние ще помогнем като цяло на държавата да бъде по-силна и по-добра. Затова смятам, че тази законодателна промяна е жизненно важна. На двама вътрешни министри я бях представил, за съжаление не се прие, но смятам, че това е грешка и недоглеждане от тяхна страна. И затова ние трябва да си казваме нещата едно към едно и знам, че вие, старозагорските депутати, подкрепяте тази мярка. Сигурен съм, че сред кметовете тя ще срещне одобрение, защото кой кмет не иска да има повече правомощия. И мисля, че следващите стъпки, които трябва да се случат, са свързани с реформа, включително в МВР, даване на повече правомощия на кметовете, защото не може по закон кмета да е отговорен за обществения ред и за това, което се случва в града, а да няма никакъв инструмент. И каква е тази общинска полиция в момента, която имаме, която реално е на щат към МВР, работи по всички закони само на МВР и реално кмета е този, който я наема. И плаща. Тоест това не е общинска, а това е наемна полиция, което в момента ние имаме не само в Стара Загора, но и на много други места. Това е отживелица от преди 89-та година, когато всъщност държавата искала да има една силна репресивна система, която да мачка всичко надолу и да е обхванала всичко. Докато в това, което ние заедно можем да предложим, е да имаме една децентрализирана МВР с съответните правомощия по общините, с реална общинска полиция, която да помага при различните общински мероприятия и контрола на обществения ред. И понеже знам, че ти си експерт именно в тази тема и съм сигурен, че разбираш какъв бил огромният ефект от всичко това. Първо полицаите ще бъдат по-доволни, защото проблемите ще се решават по-близо до тях. И второ, хората ще са също по-доволни, защото те избират кмета и очакват от него да вземе съответните мерки. Докато министърът е далече и обикновено той не е запознат, а и не може да отговаря за всички проблеми. Вие представете си в коя друга държава го има това, министърът да отговаря, защо в някакво кърджалийско село са набили някакво семейство полицаите, което е абсурдно. Министърът трябва да се занимава с сериозните неща в държавата, за това трябва да отговаря кмет. Така. Ти знаеш моето мнение по този въпрос. То е ясно, аз съм го формулирал много пъти, че местната власт трябва да има местните инструменти за да осъществява тази власт. Ами ето, но вчера гледам всички телевизии дават прибитата баба, на която са отнели пенсията. Да. Даваха други случаи. Ето, виждате, в Медникарово има случай на убита жена. Отново се заговори за това колко полицаи били там. Ама хора, вие не виждате така тежкият недостатък на системата. И това е, че тя е силно централизирана и въобще няма никаква отговорност надолу по веригата. Докато кмета е този, който трябва да отговаря пред хората и те да търсят него за тези битови проблеми, които има. И той трябва да има съответния инструментариум на място, за да работи с него. Прав си изключително, защото ти си в огъня на всичко това. Аз го знам като човек, който цял живот се е занимавал и това е учил, нали, къде са проблемите. Знаеш, че го вербализирам винаги, когато мога и се опитвам да го отстоявам това с независимата общинска полиция, която е към кмета, с другите решения, които ние сме обсъждали много пъти и които, между другото, предлагам да са в едно следващо предаване, седнем конкретно да говорим за това. Еми сега виждате, полицаите ги пращат, например, на границата,
Тогава кой остава тук да охранява? Никой. 30% от състава остава на место. И те са недоволни. И въобще... Така е. Сериозни за проблемите и заедно трябва да поканим всички депутати и леви, десни, центристи, всякакви, за да може наистина да поставим несериозни въпроси. Приех, разбрах и приех това, което ми казваш. Освен това, много рядко, знаеш, че много рядко говоря от името на други хора, но в случая никак не ми е трудно да кажа, че съм 100% сигурен, че колегите ми от групата на ГЕРБ народни представители, 100% ще застанем за това. Позволявам си да го кажа от името на всички, защото знам какво е тяхното мнение и становище по въпроса. Първо това. И второ, сигурен съм, не, надявам се, че народните представители от другите политически сили, които са от регион Стара Загора, а пък и от другите региони, най-накрая ще узреят и ще разберат, че заставайки директно зад своите кметове, те само вършат това, за което са избрани. Защото в крайна сметка тя ги е избрал също този човек, който е гласувал за кмета. Тези хора, които са ги пратили в парламента, са хората, които живеят в общността, която управлява кмета. Разбира се. И в тая връзка, в тая връзка исках да кажа, че ние го приемаме като задача. Ще направя всичко възможно с колегите ми, ще направим всичко възможно това да се случи. И се обръщам към колегите от другите партии да ни подкрепят и да разберат, че това е нещо, което е важно. И съм сигурен, че те ще го разберат. Нещо да добавиш... Аз искам накрая да ти благодаря, че си активен, че правиш това предаване, което показва само едно. Че ти имаш желание да работиш за решаване на проблемите на хората и че ти имаш желание да достигаш до истината. Защото е най-лесно за един депутат да се свие в себе си и да каже от мен нищо не зависи, да взима всеки месец възнаграждението, което му се полага и до там да приключва всичко. Аз знам, че ти не си такъв човек, че всеки месец правиш дарения, че всеки месец се опитваш да се срещаш с хората и да решаваш техните проблеми и това предаване в момента аз не го считам като твоя инициатива, за да си правиш реклама. А го считам като твоята отговорност да отговаряш пред гражданите за онова, което се случва в парламента и да популяризираш дейността, която се извършва там. Затова искам да ти благодаря и да ти пожелая успех, защото когато има повече активни народни представители, които го правят това, това не трябва да е укоримо, защото много хора сега ще кажат, той си прави реклама. Това би казал първосигнално човека, който не помисля върху нещата по-задълбочено. А този, който помисли по-задълбочено, ще си каже, този човек се старае, за да може да постигне това, което иска. Говоря първо в моя смисъл. Правиме го с колегите народни представители. Това, че аз съм тук отпред, не е толкова важно. Това ще го докаже и следващия ни гост тази вечер. Днес сутринта колегата ми доктор Добрев, който е също тук. Ние ще работим заедно. Целта на това предание не е да правя реклама. Много, много по-тежко е да се изправиш пред хората, отколкото да си правиш реклама по други начини. Благодаря ти, че беше тук. Благодаря ти, че сподели с хората на Стара Загора неща, които можем да си говорим така, директно, ясно и открито. Желая ти успех във всичко, което правиш, защото като не се спъваме в плочките в Стара Загора, трябва да се сещаме всъщност, че администрацията на общината, ръководена от тебе, го е направила това да не се спъваме в плочките. И в този дух, дай Боже, мисли, наистина ти благодаря и ти желая успех и всичко добро. Благодаря, успехи на теб. Преди да започнем, всъщност ние сме в темата отчет на депутата. Аз искам да ви представя не гостини, защото той в това студио съвсем спокойно може да се впише и като домакин. Депутата от
политическа партия ГЕРБ или народния представител, защото, както казах, първото ни предаване, аз правя разлика между тези две неща, депутат и народен представител. И за доктор Добрев, който е тук при мен в студиото, спокойно мога да заявя, че е отвоювал, и то даже много, много повече от мен, правото да бъде народен представител от политическа партия ГЕРБ от Старозагорски избирателен район. Здравей, господин Мане. Здравейте, докторе. Радвам се да бъда твой събеседник. Освен това, имам респект към твой политически опит. И идвайки скоро в Народното събрание, по нищо не си личи, че започваш малко по-късно от останалите народни представители от това 43-то Народно събрание, което ти прави чест също. Уважаеми зрители, аз искам да ви се извиня за това, че аз ще се обръщам към господин Добрев с докторе. Не мога да се прекърша, знам, че ще правя изключително много грешки, ако трябва да обърна обращението си, но това е един човек, от който аз много неща така крада в добрия смисъл на думата. Та, доктор Добрев, знаеш ли, това със закъснението и с опита, само това отклонение ще направя, че политически опит в общи линии не е важен, както и ти, така и Пламен Йорданов, така и аз и другите колеги, които познавам, защото все още се запознавам с някои от тях. Трябва най-накрая да си дадем ясна и точна сметка, това за което говореше и кмета Тодоров преди малко, да си дадем ясна и точна сметка, че всъщност дошло е времето да мислиме за България на регионите. България да прави гражданите на своя район силни и ние да работиме за тях. Да, трябва да имаме общия поглед и във всеки в своята професионална област, но трябва да се мъчим и на това да отстояваме правата на общността. Но сега да се върнем на темата, за която така не те поканиха, решихме да сме заедно днес пред старозагорските зрители. И публично да събеседваме. Да, и публично да събеседваме. Извинявам се предварително и на зрителите, и на тебе, с това, че аз не съм франкофон, т.е. френският език и френската култура, въпреки че обичам френското вино и сирена, наистина, не са моята сила. Но провежда се международна конференция под надслов «Силата на думите, мрежи, радикализация и усмиване», която ще бъде на 14 март. Тя е с много участници в организацията и единия Народното събрание, Министерския съвет и така нататък, и така нататък. Ти като заместник-председател на постоянната делегация на Народното събрание в парламентарната асамблея на франкофонията, какъвто стана скоро, между другото, честито. Благодаря. Старозагорци да са информирани, също да знаят. Си един от домакините на тая среща. Какво е важното в нея? Защо всъщност трябва да има запазване на франкофонската култура и на франкофонското отношение по-точно, защото България дълги години се е смятала за чисто франкофонска държава във времето назад. Това малко отшумя, може би, нас сега, но... В доста аспекти има значение ние да запазим нашето присъствие в международната структура на франкофонията и активно да участваме в нея. Аспектите не са само културни, не са само езикови, не са само удоволствието да бъдеш в тази голяма езикова и то е неизменно и културна общност от хора. Това са над 70 страни, които са членове на франкофонията. Съвсем наскоро, говорейки с другия член на франкофонията, господин Борис Станимиров от Народното събрание, така си дадохме сметка и анализирахме значението, политическото значение на участието на България в франкофонията. Това дава една възможност за контактуване на България с страните, членове на франкофонията. Те са много от Африка, от Латинска и Северна Америка, от Азия, и на практика това е един допълнителен контакт и едно излизане от сферите на взаимоотношения с страните от Европейския съюз и от НАТО,
и ни дава възможност активно да контактуваме не само културно, и политически, и икономически, и концепционално за развитието на държавата в световна, на нашата държава в цялата световна общност, това ни облагодетелства да разширим нашите контакти и да поддържаме широки контакти и подкрепа с много повече страни, отколкото ние сме увързани единствено в Европейския съюз и в НАТО. Това е една културна общност, но това е една цялостна, политическа, икономическа, световна общност, която ни помага да се развиваме в 21 век. Всъщност, не е ли сега момента да напомним, че ако 10 ноември там промяната, която започна, тя май започна точно чрез франкофонските отношения? Малко преди 10 ноември, да, с посещението на Митеран, и това даде тласък, предложение и утвърждаване на Митеран за Франсуа Митеран за влизане на България в франкофонската общност. Да напомним, че точно пак покрай франкофонската, така, приемането на България като част от франкофонската общност беше оная голяма помощ за нашите медицински сестри в Либия. Либия, безспорно. Сега обаче аз ще кажа една интересна новина, която може и вие да не знаете даже. Знаете ли, че по моята специалност българската полиция след освобождението ни е създавана точно в линията на това, че България тогава още е била разпознавана като държава близка до френскоязичните държави, и цялата ни полиция е построена и години наред, дори по времето на социализма, е следвала френския модел на полицията. Аз наистина не знаех, но аз изпомням времето, когато започнах да уча френски, това беше 66-та година, когато бях на 6 години, преди да вляза в първи клас. И по това време си спомням добре, че световната общност беше франкофонска. И английски език не се беше наложил като един от най-масовите и универсални езици в света. И сега, когато имам удоволствието да разговарям с посланници, всички те задължително, освен английския, владеят добре и френски език и няма езикова бариера. Френската общност, френски език, френската култура остават важни, остават доминантни в света, и пак казвам, това помага на нашата малка, но будна държава да поддържаме едни много тесни и горещи връзки с останалите страни. Това беше отговор на един въпрос, такъв провокативен, който щях да ти задавам. Не смяташ ли, че всъщност френски език в политическите, в държавните, в официалните отношения е някакъв такъв ретро вече език? Явно ти каза, че това не е така. Наистина той е и един от основните езици на Европейския съюз, официален административен език френския. Явно е и друго нещо, но хайде да говорим за тая международна конференция. Страшно така интересно ми звучи това, силата на думите, радикализация и усмиване. Сега всеки говори за радикализация в много области. Дай да видим какво пък ще случи на тази конференция в тая връзка. Ще ни разкажеш ли така? Първо да кажа, че е такава международна конференция в сградата на Народното събрание с активното участие на народните представители се провежда ежегодно по случай 20 март. Това е Международния ден на франкофонията. Темата на тази годишната конференция наистина е интересна. Това е изключителната сила на думите. Едва ли трябва да уверявам хората в това, че думите могат да вършат, а могат и да не вършат много неща. Те могат да обединяват, да убеждават, да вдъхновяват, но могат да носят и много негативизъм. Първата част от тази конференция е насочена главно към младежта и е свързана с широката обмяна на информация и безграничното контактуване, възможността за контактуване по мрежите, по интернет, между хората от цял свят. Част от това контактуване обаче може да бъде използвано за радикализация, както на крайни религиозни общности,
Това е повече характерно за хора от мюсюлманската религия, може да бъде свързано и с крайна радикализация и сред десните партии и десните движения. Това са опасни неща и ние с думи, с разговори, с разяснения и с култура, и с изнасяне на концепции трябва да успеем да се приборим срещу негативите, с които е свързана тази широка обмяна на мисли, думи и на философия. От друга страна, следващата тема на конференцията, това е как можем с хумора, но и с сарказма и с приличната ирония, как можем с силата на карикатурата, на другите форми на изкуството, на рисунката, да убеждаваме и да коригираме. Да коригираме включително политици и политически структури, когато се правят грешни стъпки, грешни действия. Никой не е застрахован от грешни стъпки и грешни действия. И въпрос на чест е да си признаеш колкото по-рано, толкова по-добре грешка и да можеш да имаш силите да я коригираш. Нали не очакваш от мен да винаги да така, да ръкопляскам и да се радвам на такива мероприятия? И не бива. Винаги съм имал едно мнение по темата кръгли маси, конференции, международни конференции и така нататък, че на тези мероприятия ходят и участват хора, които ги интересуват, които имат интерес към това. А всъщност широката публика, която може да привлече нови, млади, бъдещи франкофони, части от франкофонската общност, ученици от френски училища с френски език и така нататък, някак си ги оставяме изолирани. Може да не съм прав, може да разсъждавам лаически в момента, но имам едно предизвикателство към тебе лично. Нека след тази конференция да направим примерно една среща с нашата гимназия с преподаване на френски език, с Румен Ролан, с учениците там и да им преразкажеш или да покажем материали или нещо, просто да им кажем какво се случва в тая франкофонска общност. Ще ти кажа откъде ми дойде идеята. Вчера, когато си разменяхме материалите по това нещо с колегите тук от студиото, за да ги подготвя, без да искам, пратих по Viber снимка на материалите от конференцията на сина ми, който учи във френската гимназия в Стара Загора, така наречената френска гимназия. Без да искам, просто обърках абоната. И бях много изненадан с нощи, когато се прибрах и той ми каза, абе това го четах, дето ми го прати, знаеш, много ми е интересно. Викам, чакай бе човек, аз си мислех, че даже не си го прочел, защото не се отнася до тебе. Но един младеж на 17 години, който нали, съвсем не е откъснат от спорта, от заведения, ходене с приятели по кафенета и така нататък, се оказа, че може и да прочете такова нещо. Искам да ти кажа, че това е по-скоро тема, свързана за млади, будни хора, за хора с определено култура, възпитание, изградени възгледи. Много по-интересна и злободневна тема, отколкото за олегнали, зрели хора, които много тясно са навлезли в своя професионален бит. Значи, наистина това е една синтезна конференция и достъпа до залите, конферентните в Народното събрание не е толкова свободен, най-малкото е с пропуски, но на тази конференция участва Университетската агенция на франкофонията с представители университетски от цялата страна. Тук, освен експерти от Министерството на културата и Министерството на образованието, участват представители на езикови гимназии, поканили сме народни представители, точно за да изнесем след това темите, за да изнесем проблемите от конферентната зала в Народното събрание до младите хора, до учащите се и до всички тези, за които това би било интерес. Първо, затова ти благодаря, че ме покани на това събеседване и кафе заедно, за да може по-широк кръг от Стразгорската общност да знае за тези мероприятия във връзка с франкофонията и за тези теми, които ще се обсъждат в понеделник. И аз наистина ще бъда благодарен заедно
да проведем една среща с хора от езиковата гимназия, от учениците в града, за да коментираме тези теми. Аз ще мога да имам и експозета на лекторите от конференцията, някои от тях са интересни и утвърдени френски писатели, философи, български преподаватели от университетите. Ще разпространим тази информация. Тя възпитава, тя обучава и тя тласка към размисъл. Целта е ние постоянно да имаме някакъв стимул да мислим и да се борим с проблемите в себе си и съвместно с събеседника да изплуваме на по-високи позиции. Докторе, благодаря ти за това днес, което направи. Мисля, че това е полезно за нашите зрители, за старозагорци. Но ти обещавам, че това е лекия вариант на гостуване, на пиенето на кафе заедно. Следващия ни път, когато се събереме на кафе тук, ще си говорим за политика, за здравна реформа, за здраве. Това, което е наболели въпроси и ние вече като народни представители ще трябва да си го коментираме. И аз се надявам, че ти никога няма да ми откажеш. Не на мен. Ние с тебе си говорим всеки ден. Имаме това удоволствие да, и възможност. На старозагорци. Да им обясняваме истините. Защото идеята да направим това пиене на кафе беше точно тази. Много хора четат, не дочетат, слушат, не слушат, знаят, не знаят какво се говори в някои от законите или проектите или каквото и да било, което се върши в Народното събрание. Излизат, пишат, говорят за тези неща, като търсят само жълтото, търсят това, което смятат, че ще бъде така, маргинално интересно. Комерциалната атракция. И е време да наистина да обясняваме, да влезем в режим на обяснение за гражданите и за хората. И ние да споделим с нашите избиратели, заради които сме в София и в Народното събрание, да обясним защо и ние имаме безсънни вечери, защо и ние имаме терзания и със себе си, и със съвестта си, и кои са проблемите нерешени и предстоящи за решения, които и нас ни болят, и от какво страдаме и ние, мислейки за всички тези неща, защото не всичко е розово и бяло, не всичко е крайно оптимистично. Борбата е постоянно за нещо по-добро. Ми, благодаря ти, че ми беше днес партньор по пиене на кафе. Ще се видим понеделник още с теб на работа и така. И аз ти благодаря за събеседването на по-необичайно място от ежедневието. Всичко добро ти желая. Меси. Днес в последната част на това предаване много, много ми се иска да се спра върху един нашумял през последните дни, седмица, ако щете, проблем така в пространството. Как виждате ли лошите народни представители, представителите на партиите, депутатите, са си измислили една поправка в наказателния кодекс, която ще ги пази, не ми чак ще наказва хора, които си позволяват да ги критикуват. Уважаеми зрители, много е важно, когато четем, слушаме и гледаме телевизия, да сме критични. Ще ви кажа защо. Защото както казва един мой добър приятел и той се шегува, че щял да си купва фанелка с надпис «Чичко Гугъл знае всичко», така и аз искам да ви помоля или да се обърна към вас със следното предложение. Като прочетете в някой вестник или видите по някоя телевизия, как някой казва какви страшни работи са измислили народните представители или политическите лица, Да отворите коментари много и да проверите дали пък няма и друго мнение. Член 162 алинея 1 от наказателния кодекс на Република България и сегашния му вид и този, който, за който ще говорим поправения, казва, че този, който проповядва
или подбужда към вражда, към омраза заради това, че си различен от него по вяра, религия, националност, цвят на кожата и други такива всякакви различия, е създаден за да защитава хората. Сегашното му допълнение, което, за което всъщност си говорим в момента, допълнението за това, че не можеш да подбуждаш омраза, да предизвикваш хората и да проповядваш да мразят някого за това, че е различен от теб, освен с всички изброени до сега неща, допълва, че не можеш да проповядваш омраза и желание за саморазправа, за унищожение, за разправа, когато човека има и политически различия от тебе, политически виждания. Нито на секунда, нито на стотна, нито на крачка никой нормален, съвременен човек не може да отстъпи от това. Неговите права да бъде различен, да има различно мнение или да го защити от това, че природата го е създала различен, че Господ му е дал друг цвят на кожата. Или че той осъзнато желая друга форма на развитие на света, на държавата му, за това да бъде мразен. Или да бъде призовавано да бъде унищожен. Защото омразата, без да... Всеки може да мрази някого. Колкото и да е лошо, това чувство е присъщо на хората. Но да предизвикваш да унищожиш някого, да го... Вижте, забравяме за Белене. А това го имаше. Забравяме за затворите, за политическите присъди, за това да влезе, да те преследват, да те унищожават, да казват, че ти трябва да те няма за това, че не искаш да се върне комунизма, примерно, или социализма. Утре някой може да каже, абе, то Манев там, където стои в Народното събрание и на телевизорите го дават всяка събота. Дай да го унищожим, да го вкараме в лагерите, затова, защото той смята, че политиката на дясно развитие на България и на ГЕРБ е по-правилна от връщането на реда и порядъка по времето на Тодор Живков. И така смятам. Или пък другото. Да излезе някой да каже, бе, Манев смята, че в България е имало турско робство, ние смятаме, че е имало турско присъствие, дай сега тоа ще го вкараме в затвора. Или дай ще го унищожиме, него и всички като него. Ето това е член 162, алинея първа, сега шния вид, новия, който се предлага да се промени, който ще бъде променен и така нататък. Да не може и заради политически причини, освен заради това, че си различен по вяра, религия, цвят на кожата, национална принадлежност, да бъдеш подлаган на унищожение. Да не може проповедника в джамията или в някоя стаичка или някъде да излезе и да каже българите трябва да бъдат под ножа или християните трябва да бъдат под ножа. И обратното, да не може някой проповедник да каже аз съм по-верния християнин, по-правилния, всички православни трябва да бъдат изгонени от тая страна. Ето това казва член 162. На прост, обикновен наш, мой език. Както и да го четат политиците като дявола Евангелието, търсейки да направят някаква ефтина своя реклама, това чете, това пише в закона. И няма никакво място тук да се говори за цензура. Тук става въпрос единствено и само за проповядване и подбуждане към преследване за различия. Всеки може да изказва становища, мнения по темата, кого харесва и кого не харесва. Има други текстове от закона, които достатъчно защитават личните права. И достатъчно ясно са определили, че когато си обществена личност, не всички тези права важат за тебе,
че можеш да бъдеш сниман, че можеш да бъдеш коментиран, че личният ти живот е публичен и така нататък и така нататък. И това го има в много, много други текстове от закон. Този елемент от наказателния кодекс, единствената му цел е тази. Да не може за това, че си различен, да бъдеш унищожаван. Не виждам защо трябва да... Всъщност аз знам защо. Трябва да се занимаваме с това. Защото когато унищожаваш доброто отношение към законодатели, към инициативи, такива свързани с защита на права, когато рониш авторитета и уважението към институции, е лесно да изпъкне посредствеността. Ето това е целта на задачата. Така смятам аз. Ако някой е готов да спорим по тая тема, да се чувства добре дошъл следващата събота на кафе с депутата. Благодаря ви. Надявам се, че останахте доволни от днешната ни среща и срещата с моите колеги и приятели на кафе. И ще се видим отново следващата събота. Благодаря.